Добър вечер, уважаеми зрители. Започва централната емисия новини от агросектора. Аз съм Георги Коситасев. Ето и акцентите от деня. България поиска от Еврокомисията извънредни мерки срещу смущенията на зеления пазар. Министерството проверява импорт на сливи от Северна Македония. Европарламентът настоява за нова стратегия за горите. България поиска от Европейската комисия да приложи извънредни мерки заради смущенията на зърнения пазар. Позицията на страната ни беше представена от служебния заместник министър на земеделието Георги Събев на неформално заседание на Съвета на Европейския съюз по земеделие и рибарство, което се провежда в Прага. Смущенията на пазара на слънчоглед будят безпокойство в страната ни. След временното либерализиране на търговията, съгласно споразумението за асоцииране между Европейския съюз и Украина, до средата на август има внесени над 650 000 тона маслодаен слънчоглед с произход Украина. Това количество се доближава до равнищата на внос за целия период на предходните две пазарни години. По тази причина българските земеделски стопани са поставени пред затруднена реализация на произведения в нашата страна слънчоглед, ограничени складове за съхранение, разходи, ценови натиск, отбеляза българският аграрен заместник министър. България призовава комисията да приложи всички възможни инструменти, в това число извънредни мерки срещу смущения на пазара, съгласно регламент от 2013 година, за да се намали ефектът върху европейските производители. Георги Събев заяви още, че брутната продукция в животновъдство в България се свива в дългосрочен период в целия подотрасъл, а добавената стойност постоянно пада. Цените на повечето продукти от животновъдството се увеличават, но не могат да компенсират допълнителното нарастване на разходите за производство. Това влошава възвръщаемостта, а оттам обяснява и спадащия интерес към това производство. Земеделският еврокомисар Янош Войчеховски благодари за предоставената информация и заяви, че се очаква ситуацията да се нормализира след отварянето на преработвателната индустрия в Украина. Вашето искане ще бъде разгледано и анализирано, каза още той. Седмицата беше белязана от протести. Зърнопроизводителите от различни региони на страната излязоха на протест срещу вноса на украинско зърно в България. Според тях този внос не е регламентиран и подбива цените на българската продукция. С това е свързана и седмичната ни анкета. Питаме ви, подкрепяте ли протеста на зърнопроизводителите? Ако смятате, че вносът на зърни има слодайни култури от Украина, трябва да спре, защото ощетява българските фермери и потребители, отбележете първи отговор. Ако обаче мислите, че вносът не трябва да се преустановява, защото страната ни изпълнява решение на ниво Европейски съюз за солидарни коридори, маркирайте втората възможност. Тази годишната реколта от зърнени култури в Европейския съюз ще достигне 269 милиона тона, с което остава с близо 7% под миналогодишната. Това показва данните на КОПА и КОДЖЕКА, представени в Брюксел. За разлика от зърнените култури, при маслодайните се очаква ръст от 7 на 100 до почти 32 милиона тона. Ръст от 5% до 4 милиона тона ще има и при протеиновите култури. Основната причина за намалението при зърното е сушата, отразила се най-вече на посевите от царевицата. Според данните на КОПА и КОДЖЕКА, количеството, въпреки непроменените площи, ще се свие с 20 на 100 до 55 милиона тона, а при твърдата пшеница ще има спад с малко над 7% до 7,5 милиона тона. От майката пшеница стопаните в Европейския съюз ще приберат близо 126 милиона тона или с 2% и половина по-малко, отколкото през 2021 година. При ечемика няма да има съществена промяна и от него се прогнозират 51 милиона тона. Зърнената реколта остава в рамките на средното за последните 5 години. По-положителна е ситуацията за маслодайните и протеиновите култури, които през 2022 ще отчетат плюс 5 на 100 в сравнение с предишните 5 години. Благодарение на по-големите площи и добрите добиви, от трапицата се очакват 19,5 милиона тона, докато при слънчогледа има спад с 7 на 100 до над 9,5 милиона тона. Производството на соя остава стабилно, най-вече заради увеличените с над 17 на 100 площи. По информация на агенция Митници, у нас влизат по 100 тона на ден тирове с синя слива от Северна Македония. Това съобщи пред журналисти в Садовско служебният заместник министър на земеделието Тодор Джиков. Как ще реагират от аграрното ведомство, чуйте.
Мисля да се самосезираме и да започнем незабавни контролни проверки с БАБХ и за състоянието на плода, визирайки това, че Македония е страна извън Европейския съюз, т.е. проверки, лабораторни анализи за остатъчни количества от пестициди, тежки метали, защото за нас, както казах, преди всичко основната задача е здравето на българина и контрола на храните, които ядеме. А каква е в момента актуалната ситуация на капитан Андреев? Не мога да ви отговоря, това не е мой ресор. В момента нямам нужната информация, страхувам се да не ви подведа. Инфлацията в България, предизвикана от кризата на енергоносителите и военния конфликт между Русия и Украина, е официално 23% за целия хранителен сектор. Тя обаче по отношение на разходите за производство на зарзават е няколко пъти нагоре, което не компенсира повишената цена на продукцията. Това заяви производителят Марин Буров. Чуйте. При нас инфлацията реално в сектора, в смисъл поскъпването на торовете, както ви казах, е в 4-5 пъти. За какво да говорим? За каква инфлация да говорим? Когато ми е поскъпнал елементарният тор от 500 на 3600 лева. Това е 75-35. Същото е с препаратите, същото е с всички други торове, същото е като минем, аз работя с 3 трактора и 3 буса, всички те минават най-малко 2 пъти седмица през бензиностанциите. Същото е и с газта, с която захранваме помпите, с които поливаме. Миналата година сме изразходвали 200-300 лева за газ, тази година изразходваме 1000 лева за газ. Разходи за работна ръка и за всичко и просто това ще ни довърши. Вдигат с 22% линията на бедност за 2023 година. Вече ще е 504 лева. От синдикатите настояват държавата да смени методиката, по която се изчислява тази линия. Националният съвет за тристранно сътрудничество между държава, работодатели и синдикати е стигнал до съгласие на последното си заседание. Линията на бедност определя групата на хората, ползващи се от социално подпомагане. По думите на служебния социален министър Лазар Лазаров, който председателства заседанията на тристранката, това повишение е 22% спрямо настоящия размер на линията на бедност и е най-високото през последните години, откакто се прилага този механизъм. Считаме, че с това увеличение се покриват изцяло натрупаните в момента инфлационни процеси. Според официалната статистика, инфлацията през август тази година спрямо август 2021 е 17,7%, но това сравнява само тези два месеца. Средногодишната инфлация е 11,7%. От най-големия синдикат у нас, КНСБ, са против сегашното решение, тъй като според тях това увеличение на прага на бедност не е достатъчно голямо. КНСБ не подкрепи размера на линията на бедност от 504 лева от началото на следващата година, защото тя е резултат на методика, която ние настояваме от доста време да бъде ревизирана. Оценяваме факта, че служебният кабинет е в положение, в което трябва да транспонира настоящите наредби, но по тази методика не отчита инфлацията в малката потребителска кошница, а това са тези стоки, които хората около линията на бедност най-често купуват. Според тях линията следва да е 541 лева. От другия водещ синдикат, КТ Подкрепа, подкрепят обявеното повишение на прага на бедност, но с изричното условие следващият редовен кабинет да ревизира методиката, по която се изчислява показателят. Представителите на работодателските организации също подкрепиха вдигането на линията. Имаме коментари по методиката, но в крайна сметка сме оценили, че това, което беше представено от Министерството на труда и социалната политика, напълно отговаря на методиката, която беше изменена през миналата година, за да се използва един по-обективен критерий. Представиха позицията си от Българската стопанска камара. В резолюция, приета с 417 гласа за, 144 против и 67 въздържал се, членовете на Европейския парламент призовават за устойчиво управление на горите в Европейския съюз, което взема предвид местните условия и гласовете на собствениците на гори.
Евродепутатите подчертават, че горите са от съществено значение за предоставянето както на екосистемни услуги, така и на работни места в Съюза. Само динамичното управление ще позволи успешното им адаптиране към променящия се климат, се подчертава в приетия текст. В същото време разнообразието от гори, климатичните условия, моделите на собственост и формите на управление изискват това управление да се развива на национално, регионално и местно ниво, ръка за ръка с собствениците на гори, добавят евродепутатите. Във връзка с това трябва да се предоставят програми за подпомагане, схеми за доброволно плащане за екосистемни услуги и финансиране на научни изследвания, особено за древните стопани на гори, изисква парламентът. По думите на германския народен представител Урике Мюлер от Обнови Европа, която е докладчик за стратегията, европейските гори са изправени пред повече предизвикателства от всякога, не само поради изменението на климата. Затова Европейският съюз се нуждае от новата стратегия, за да има съгласуваност на политиката на всички нива и за да се позволи на горите и лесовъдите да отговарят на тези очаквания. За да бъде изпълнена стратегията, трябва да се основава на принципите на многофункционалност, устойчиво управление, собствениците и лесовъдите като ключови стълбове на изпълнението и на подход отдолу нагоре, за да отрази местната уникалност на всички гори. Служебният заместник министър на земеделието, доцент Крум Неделков, ще открие 16-то национално животновъдно изложение Сливен 2022 година. Официалният старт на събитието ще бъде даден на 17 септември от 11 часа в изложбения център на Изпълнителна агенция по селекция и репродукция в животновъдството в Сливен при разклона за село Мечкарево. Програмата включва презентации на дейността на развъдните организации, търг за разплодни животни, оценка и награждаване на животни, представяне на рядко отглеждани в страната породи с произход от други държави. Ще има инициатива на месопреработвателите Дни на българското месо с дегустация на традиционни продукти, както и изложба на българско овчарско куче, събития за деца и фолклорна програма. Ще бъдат представени и технологии, оборудване и фуражи за животновъдството. Слоницата Хепи от зоологическата градина в Бронкс не е човешко същество и не може да претендира за правото да бъде пусната на свобода. Това постанови на втора инстанция Върховният съд на щата Нью-Йорк по дело заведено от природозащитна организация, която искаше животното да бъде преместено в резерват в Индия. Своята жалба екоактивистите настояваха съдът да провери условията на задържането на слоницата в зоопарка, позовавайки се на принципа «habeas corpus». При този принцип, въведен в англо-саксонското законодателство със закона за правата от 1689 година, пленниците или затворници могат да поискат преразглеждане на присъдата и евентуалното си освобождаване, ако са третирани по нехуманен начин. Седемчленният върховен съд в Олбърни, столицата на щата Нью-Йорк, изтъкна в своето решение, че това право се полага само на хора, но не и на слонове, дори да са интелигентни и когнитивно комплексирани същества. Роля за съдебното решение изиграл и факта, че една присъда в полза на Хепи би позволила съдилищата в Съединените щати да бъдат засипани с подобни искания, засягащи други домашни и селско-стопански животни. Освобождаването на 40-годишната слоница от зоологическата градина би имало дестабилизационно влияние върху съвременното общество, аргументират съдиите. Решението не беше единодушно. Двама от седемте магистрати изтъкнаха, че престола на Хепи в зоопарка не отговаря на естествената й среда и не позволява нормален живот. Спорът за съдбата на слоницата и въпросът дали високо развити животни трябва да се смятат за личности в правен смисъл е първият в англоязичния свят, стигнал до толкова висока съдебна инстанция. Подобни дискусии се водят и в някои европейски страни, където природозащитници настояват животните да получават собствени права, които да могат да отстояват в съда. Това беше централната емисия новини. Чрез опцията на сайта на AgroTV изпращайте видеа и снимки от стопанствата си. Подавайте сигнали за нередности. В програмата ни следва публицистика. От 10 дни ще разберете какво време ни очаква. Така се разделяме. Приятна вечер!